Ето, ма, другарата, я влезнах. Кажете ми име, презиме и фамилия. Поно аз се казвам Крум. Така, презимето? И презиме, и презлете се, то са неизменно, но си е същото. Ма кой те пита как се казваш зими, как се казваш лети, бе? Питам те име, презиме и фамилия. Първо, второ и трето име. Крум Зарков, другара съдия. Така, трето? Трето съм го забрал да го не помним. Имаше още едно Крум Зарков Дунков. Добре, той Дунков как ще го запиша? Па да си учил да знаеш да пишеш. Бата огазал съдят, разбиш. Бе, ти чуеш се какво говориш, бе? Как може да кажеш така? Той съдебна зала, бе. Айде, де. Слушай сега, ти си извикан за бракоразводно дело. Га си роден. И аз съм се родил по черешово време. Га, брат, черешите, майка ми била по черешите и там е фанал коремо и аз съм изязнал колкото ме гледаш. Бе, година, дата не знаеш ли, бе? Годината е некъде измежду годините, ама дата ти че я намериш, защото си поучен. Слушай, бе, ти паспорт нямаш ли, бе? Я ма пашапорта му не че религото намирили, па мислили, че е некой тефтерци и си избасали газовете с него. Ма как ще си избършат да го повтарям аз. Слушай сега, ти си извикан за бракоразводно дело, от страна на мъжа си свидетел. Таз другарка, виждаш ли я? Познаваш ли я? Виждал ли си я някъде? Чекай да га видим. Моля да това познавам. Да знаете, га съм гледал, какво съм се дървил 2 часа, значи го умал. Бе, нас не интересува какво си правил, бе. Нас не интересува какво точно си видял. Седим си в гората, другаро съдия, и си цепим дърва. Цепим си дърва, цепим си дърва, цепим си дърва. По едно време усещам, се чуват някакви стъпки. Обръщам се, виждам те тази другарка, с още един се фанали и се прегръщат, целиват. Прегръщат, целиват се, прегръщат, целиват се. Я тръгна след тех. Не съм любопитен, ама викам тия мога взема са наебът. Ама молим се! Без такива цинизми, бе! Да, я реко мога да не се ебът. Абе, разбрах ми кой не направя, бе! Дай нататък, разбрах ми кой не направя. Да, за ебана нема говорим, нали? И легна она до учинка и почна да се боричка. Ту она отгоре, оно доле, она отгоре, она отгоре, оно доле, оно отгоре, она отдоле. И по едно време другаро съдия, он като се беше изчервил целият като лимон. Че като си бракнал в гащите, като извади един такова голем кур. Значи каза да им казваш такива цинизми, ще кажеш културно му, извади един член. Он извади един член, ама бая член беше. Абе направо курси беше, ма член да бъде как му вика, бе. Че като го размандахерца насам натам, он е ми ти член. По едно време като дигна роклите и като смъкна гащите. И я като видох, другаро седя, извинявайте, ма на путката членка да кан да знам се не объркаме па. Слушай, Стафанов, ще изхвърля вина навън, кайде де, путка членко, умраси ме имени, аз ги каза. Нас не интересува, те съркоплява ли са или не са съркоплява. Те от начало така бая се съркоплява. Те съркоплява, ама накрая като са фана, като му теги едно бане. Марш, веднага напускай залата, кой го намери този, бе? Ма чека, бе, другаро съдия, така си го знам, така си го говорим. Ма искам да питам тази думичка член какво значи, откъде произлиза. Абе, че това дед ти казах да го казваш, бе. Дед викаш, че го мандаерцал, бе, я било. Ама член кур ли е, бе? Бамо, мамата. Та мене от ТКС-то за кур ли ме има